Добър ден на всички и да поздравя Института за български език с юбилея, с пожелание, разбира се, да продължава да ни кани на такива прекрасни форуми. Ще се постарая да бъда максимално кратка, за да изтегната, доколкото е възможно. Доклада, който ще представя, е свързан с същността на категорията лице при местоименията в съвременния български език, като той по-скоро има обзорен характер, тъй като е първа стъпка в тема, с която до момента не съм се занимавала и се надявам, разбира се, да продължа работата в нея. Знаем, че различните лингвистични равнища в български език са неизменно свързани помежду си, тъй като тяхната колаборация експлицира нуждите на езика като средство за комуникация. Като през годините езиковедските търсения са поставени условни рамки, оформящи граматическата картина, но доста често те се оказват размити заради комплицирания характер на понятията в лингвистиката. Морфологичното, синтактичното и лексикалното равнище винаги са били преливащи се реали, защото речта е като жив организъм, изискващ работата на всички системи заедно. И именно поради взаимосвързаността им се оформят и специфични категории, каквито са лексикално-граматичните, морфологичните и морфосинтактични. Макар за експликатори на граматичното значение в най-честит да се възприемат в лексиите, в българската и в чуждоезиковите лингвистики се забелязват различни вариации за изразяване на тези граматични значения. Местоименията са отделени като самостоятелна част на речта, поради сходни семантични характеристики, синтактични функции и общи граматични категории, въпреки че са смятани за повечето лингвисти за нехомогенен клас лексеми. Като в български език те са най-вече са заместващ, посочва статут, който до някъде определя присъщите им характеристики. Множество родни езиковеди обръщат внимание на реализацията им в речта, на семантиката, на граматическите им особености, описвайки същността им не само в български език. Визираме трудовете на Ницлова, Търпоманова, Илиева, като нашето внимание е фокусирано върху категорията лице и по-особения статут при прономиналните лексеми. Целта на настоящата работа е да се направи кратък преглед на някои разработки по отношение на коментираната категория с идеята да се формулира окончателен извод за същността й, тъй като до момента в българската лингвистика липсва подобен труд. Отчитаме това като пропуск, защото така се допуска привнасяне на граматични образци по аналогия, без да се оформи категорично, ясно и коректно мнение по отношение на категорията. Приемаме, че лицето в класа на местоименията е лексикално-граматична категория, солидаризирайки се с позицията на Иван Куцуров. Повечето лингвисти включват изразяването на значението в рамките на понятийната категория персоналност, но не винаги става ясна същността на явлението. Като функционално-семантичната категория персоналност включва както морфологичната категория лице на глаголите, ситуирана в ядрото, така и местоименията и способността им по лексикално-граматичен начин да изразят именно това лице. Релацията между граматичната категория лице и функционално-семантичната категория персоналност е свързана най-вече с възможността да се изрази семантично-персоналността по граматичен начин, т.е. понятието за персоналността, вършителя или получателя на действието, да получи някаква граматична експликация. Въпреки че местоименията са били обект на множество изследвания, статутът на категорията лице при тях остава с недоизяснен характер. Знаем, че способността да експлицират лице в български език имат личните и притежателните прономинални форми, както и това, че редовете лексеми при тях се оформят в три лица, за двете числа, в пълни и кратки форми, както и това, че разбира се, имат падежни остатъци на лични местоимения, както и пълните и кратките форми на притежателните. За нас е интересен характерът на категорията, защото в по-голяма част от утвърдените български граматики той се приема за статукво.
Отчасти заради тази граматическа характеристика при местоименията се забелязват и специфичните за български език редундантни отвоявания на допълненията, определенията и подлозите в синтактичен план. Важен момент е и факта, че същността на категорията лице при местоименията в голяма част от езиковедските изследвания не е разграничавана от категорията лице при глаголните форми, което води до дилема при дефиниране на явлението, както и до еднаквяването му по аналогия, въпреки видимо по-различния характер. Вярно е, че личните завършици, цитат по Попов, са бивши местоимена, които напомнят лично или показателно местоимение и обърнали се в обликови принадлежности на глагола, сраснали се с основата му и значително се променили или съвсем изчезнали, край на цитата, но не бива това да се приема за основание за осъществяване на двете категории. Тъй като докладът продължава с доста подробна обзорна част, която не смятам на този етап, поради липсата на време да споделя, по-скоро ще премина към същинската мои разсъждения. От направения обзор се забелязва, че няма спор по отношение на броя на грамемите в категорията, тъй като при повечето лингвисти откриваме наличието на три лица, участващи или не участващи в комуникативния акт. Основната семантична опозиция е комуникатор-некомуникатор, а формите, с които се реализират местоименията в зависимост от категорията лице, са суплетивни, тъй като нямаме морфема, сигнализираща промяна в граматичното значение, а лексеми, носещи семантиката на персоналността. Според нас, наличието на лице при личните и притежателните местоимения, както и при глаголните форми, не създава дилемност при определяне на граматичните категории в лингвистичната система, тъй като двете езикови явления са с идентична семантика, но с различен формален изразител. Ясно е, че категорията лице при глагола е с асемантичен характер, тъй като е съгласователна. И приемайки информацията за персоналността, носена от местоименията, вербалните форми я експлицират чрез окончанията си. Като местоименията обаче не притежават такива граматични морфеми, които носят информацията за лицето, извършващо или получаващо действието, тъй като цялата лексема експлицира персоналността. Отношението между лицето при местоименията и лицето при глаголите е подобно на това на отношението при съществителните и прилагателните имена в колаборацията, която влизат с категорията род. Именно категорията лице при местоименията дава основание те да притежават различен статут от другите имени класове, който им позволява да останат отделна част на речта не само заради семантичните им особености на заместващи или посочващи думи, а и заради специфичните граматични характеристики, които са им присъщи. Основание за ясното дефиниране на категорията като лексикално-граматична е, че те нямат флексията характерна за експлицирането на граматичното отношение в морфологичния план на изразяване, а то се реализира последствено цялата лексема. Ако приемем, че лицето е категория с идентичен план на изразяване при местоименията и глаголите, то тогава би трябвало да причислим към така наречените общи категории, каквито са числото и родът. Това обаче би било некоректно предвид видимите разлики, които се забелязват при експлицирането на семантиката, макар и да не са коментирани задълбочено от езиковедите през годините. Основание за твърдението си откриваме и при Бондарко, чието трудове са базови не само за руската, но и за общославянската граматична система. В функционално-семантичната граматика, чието автор е руският лингвист, се забелязва разграничаване на местоименно и глаголно изразяване на персоналността в рамките на ядрените средства за изразяване на персоналност, което е още едно доказателство за неправилното отъждествяване на двата типа граматично експлицирани. При прегледа на езиковедските трудове, обръщащи внимание на изразяването на лице при местоименията, забелязахме, че в голяма част от изследванията има класификации, групиращи лексемите в зависимост от граматичните им характеристики като субститути на съществителни, прилагателни, числителни или наречия. Не сме съгласни с подобна дефиниция, тъй като част от прономиналните форми не притежават идентичен набор от граматически показатели с този на посочените класове думи, позволяващ да ги причислим към дадена част на речта, макар и само условно, визираме теорията на Пашов. Знаем, че именно сходният набор от граматични характеристики определя закрупирането на лексемите в класове думи. За нас категориите лице и падеж присъщи на
Прономиналните форми са едно от сериозните основания за тяхното отделяне като самостоятелна част на речта. Доколко останалите типове местоимения имат основания да се причислят към нея, вече е въпрос, който е подложен през последните години на интересни дискусии. Безспорно е нуждата от ревизиране на граматичните категории, присъщи на местоимените форми, както и на отношенията, в които те влизат с глаголните форми, за да изразят категорията лице. И предвид разногласията, които забелязахме, че съществуват в езиковедските описания, ще се постараем в бъдещите си разработки да обърнем именно на внимание именно на тази тема. Благодаря за вниманието.